Днес случайно те попитах за торта Гараж, защото сега ще отидем в един град в България, да, който те каня. Ето сега ще отида момент с тези ръкавици, сега ще отида към този... Вече съм готова. Гледай сега, това е колегата Калчо Петков, инженер Калчо Петков, също твой колега, който ще ни въведе в... Какво ще ни въведе в квартал Бесарбово, за да се запознаем с зимните традиции и ястия, характерни за този край. Какви са те, ще разберем, разбира се, от Калчо Петков. Калчо, към теб аз отивам, продължавам да меся тестото. Здравейте, господин Щерев. Само да кажа на вас и на вашата гостинка, че торта Гараж тръгва тук от Русе. Тук е измислено. Тоест, всичко, което е хубаво, тръгва от Русе. Но ние сме тук в Басарбово, един хубав русенски квартал. Гостуваме на едни прекрасни хора днес на Атанасов ден. Кои са те? Сега, госпожа Друмева, представете се, гледайте към камерата, към господин Щерев. Ето ви микрофона. Кажете, кои сте, какво правите, за какво се борите? Днес ще ви представя пенсионерски клуб Дълколетие от нашето село Басарбово, хубаво. Днес на този празник, Атанасов ден, сме приготвили традиционни български ястия за нашия край. Така. Нека, госпожа. Добре. Сега, какво е Атанасов ден, докато госпожата каже какво е Атанасов ден, нека да започнем да прикадяваме трапезата. Ще трябва да кажем и коя молитва. Отче наш. Отче наш. Какво е Атанасов ден? Атанасов ден е празник, който от времето на нашите деди и прадеди се празнува в чест на двамата братя-близнаци Атанас и Антон. По нашия край този ден се нарича Атанасов ден, на други места сред зима и се има такова едно поверие, че Атанас облякал бяла копринена риза, яхнал бял кон и се качил на Балкана, извикал: иди се зимо, ела лято. По други области празника е наречен Чумин ден, защото двамата братя се смятали за господари на чумата. И на този ден жените правят медени питки. Като казахте медени питки, кой е направил тези хубави медени питки, за да ни разкаже как се правят? Госпожа Ани, ето ви микрофона. Много накратко разкажете какви са тези медени питки и защо имат върху тях бусилек. Питките са от много стари времена, може би. И ние месим. Мляко, едно яйце, чайна лъжичка сода бикарбонат, прашенце, олио и всичко това се омесва, изчаква се малко да почине тестото и след това се мята и се пече на 180. Само да ви кажа, че господин Щерев също меси вътре в студиото, но не, разбира се, от тези прекрасни хубави питки. Имаме голяма пита. Кой направи питата? Яла сега да кажеш на господин Щерев как да меси и как направи тази хубава пита. Много накратко. За да стане нещо иска да ми кажат питата, колегите, нека да видя. Е нужно много хубаво брашно, жива мая и много бой върху масата. 50 до 100 пъти. Така изглежда една такава пита, приготвена по този начин и с голям мерак. Така, характерни другите стени изделия тук от Басарбово. Това как се казваше, че не мога да му запомня. Господин Калчо, и ние почнахме с хубавото брашно. Предайте на нашите мили дами. Господин Щерев ви праща много поздрави от Суро. Той меси горкия, меси. И ние му пращаме. Така, госпожа, ето госпожа Руми, кажете този дулангач. Нали как се прави? Този дулангач е характерен за нашия край. Така, само да кажа, че този дулангач е направен от 90-годишната баба Стояна, която е моята майка, с нощи до късно, с голяма любов, даже тя искаше да присъства, но другия път замеси тестото, разточи го с водичка, нали, характерно както и с малко лъжичка сол, лъжичка олио, лъжичка оцет. Замесиме хубаво тесто, разточи го с сиренце, с масълце и докато се печеше във фурната, изпя една хубава българска песен. След малко, разбира се, ние ще пеем, но нека да представим и другите ястия, които са характерни за този хубав басар. Гювеч, традиционния гювеч. Какво има в него? Гювеча са традиционните български сърми,
които са старо българско ястие, които имат дълбоки корени. На всеки празник почти зимата те се приготвят. Докато зелето втасва, то добива един специфичен аромат, който ги прави толкова вкусни. Какво друго да ви кажа? В днешни условия много домакини, освен че ги правят постни, слагат и месце вътре, което може да бъде телешко, свинско, пилешко, според вкуса на хората, които го едат. 10 секунди съвет, много бърз на господин Щерев. Как да меси? Как трябва да си движи ръцете? Това е много плавно движение. То не става така... Как се казваше? Йон беше иска. Движение ми казват. Меси. Кой ще му даде съвет? Я как, Савки, кажи как да го Щерев да меси. Ами, с чалъм, с любов, с много мерак и с пожелание за много здрави. Хващаш тестото, умесваш леко, полека, галиш го с ръцете си и му говориш, за да бъде вкусна пита. Ето, говорим от само хубаво. Господин Щерев, галете тестото и му говори. А, какво е това тук сега? Зелева чорба, тя май за друго си пие зелевата чорба след това на Слъде. Момент, кажете сега. Ами, искаме да покажем господин Щерев да дойде при нас. Ние ще му направим още по-хубавия сия. Каним ги с Надито да дойдат при нас. Господин Щерев, поканен си тук и булка ще ви намерим, нали? Да. Хубава басарбоска булка, която да ви помага в месенето. Така, а сега кой направи тази зелева чорба? А, сега... Ама вие сте голяма домакина, бе! Боже, как не съм ви срещнал по-рано в живота. Се е такава жена да си намери човек. Гледай, меси, чорбичка, всичко. А пилетата? Пилетата за какво пък са тук? Госпожа Озунова, я кажете за тези пилета. Ами, пилетата едно време само на празник се ядяло кокошка и обязателно не е било във фурна, само се сварява, после с червен пеперец се обърква и с масълце и се разчупва и се пие хубаво червено вино. Както и сланинката. Ако знаете в казармата, що варени пилета съм изял, да ви кажа, с колете, но това е друга тема. Сега, на Атанасов ден се пее, нали, дами? Коя песен се пее на Атанасов ден? Госпожа, коя песен? Вие ли ръководите тези млади момичета тук? Да, казвам се Ирена Йорданова. Отскоро работя с тези прекрасни жени, които са толкова всеотдайни към нашата работа. Отскоро сме екип, казваме се... Слушат ли ви? Слушат. На Атанасов ден коя песен трябва да изпеем? Не, ще пеем за Слави по повод подканим пролета да дойде и да поздравим всички, които празнуват днес на този празник. Така, а сега, само че да обърнем камерата и към тези дами, че те не се видяха. Ами то май на Атанасов ден не се работи, пък ви тези плетки, а? За да не скучаем, решихме и да покажем как се плете на две куки. Можем да покажем как се плете на една кука и така нататък. Ами следващия път, ето тук ще дойда, ще си поплетеме така на една кука, малко ковьорчета, малко там как се казваха другите неща, нали? Кърпи, кърпички. Да. Черги как са така? Е, чергите вече е много. Няма стан. А сега да вземем да си попеем малко, ха? Добре. Как се преде? Ето как се преде. Как се казва това нещо? Чепкало. Добре, като казваш, че чепкало, като питат някой какво прави, защо казва така нарицателно ми чепкам вълна, все едно нищо не прави. Не, нищо. Тук се разчепка хубаво, като стане на... Добре, сега, коя има най-висок, най-хубав, известен глас? Кака Савка. Госпожа Савка, ето ви микрофона при вас. Започвайте да пеете. Специален поздрав за господин Щерев, за колегите в студиото и за всички наши зрители на днешния празник. Започвайте. Всички се чува. Какво трябва? Обща песен давайте всички, само че тя ще държи микрофона. Да. Ако искате, станете, давайте. Трябва да чуват. Започвайте, че нямаме ефирно време много. Слави ми, слави ми.
лакинка, слави в градинка, мамо жълта лакинка. Славе ми пее, мамо, славе в градинка, славе в градинка, мамо, жълта латинка. Не било славе, мамо, славе в градинка, най-било здравка, мамо, радка, хубава. Не било славе, мамо, славе в градинка, най-било радка, мамо, радка, хубава. Не било славе, мамо, славе в градинка, най-било радка, мамо, радка, хубава. Не било славе, мамо, славе в градинка, най-било радка, мамо, радка, хубава. Много ви благодаря, госпожи. Това беше супер поздрав за днешния Атанасов ден. Калчо, много поздрави прати на тези мили дами и ще се възползваме от тази прекрасна покана, която ни пратиха. Надето, ако вземем да я докараме при вас, може и да я върнем с няколко кило отгоре. Ще видим. Благодаря ви от сърце и за песента, и за това, което показахте на всички нас.